како ги оценувате сегашните односи меѓу Бугарија со албанците во регионот? Имам предвид Албанија, Косово и албанците во Македонија. Прекрасни, и не случајно аз винаги споменавам и двете држави, и Република Северна Македонија и Албанија, защото мога да ви кажа, че критично важно е да върват в една посока и двете държави. Ние нямаме отворени въпроси, винаги сме подкрепили и Албания за европейската перспектива. Една от първите държави винаги сме се отзовавали, когато става въпроса. Спомните си, имаше, съжаление, доста бедствия. Не само финансово, изпратихме специалисти. Такива, каквито трябва да са наистина отношенията между съседи и приятели, които винаги си помагали в трудни моменти. И така ще продължим. Това, което пак ще се върна към нашето председателство, знаете ли, когато представяхме приоритетите си още преди председателството, няма да споменавам имена на държави и на политици, които ни посъветваха европейски да не сме толкова ентусиазирани и да не сме толкова гласовити по тази тема, защото тя не е популярна. Това беше съветът. Вие искате да имате успешно председателство, искате да имате конкретни резултати. Не се фокусирайте толкова върху европейската перспектива. Тя не е популярна. Има много държави, които де-факто не подкрепят разширяването на този етап. Но въпреки всичко, ние превърнахме това в основна тема по време на нашето председателство и приоритет. И фактът, че две години и половина след нашето председателство продължават поредица от държави да се чувстват дори длъжни, ако щете, това да бъде един от основните им приоритети, означава, че сме си свършили много добре работата. И аз тогава, когато така наистина призива ми е, нека все пак да не забравяме, че съседните държави, България, Румъния, Гърция, вие споменахте, има и други директни съседи на страните от Западни Балкани, имат много по-голям интерес и мотивация от всички останали вие да вървите и да бъдете член на Европейски съюз тогава, когато сте готови. Защото България, подчертавам, ние одобрихме, успяхме да съгласихме се с преговорната рамка на Албания, по време на нашето председателство, когато имаше огромен натиск да се разделят Република Северна Македония и Албания, защото Албания не била толкова готова, повярвайте, аз казах, не, това няма да стане. Ние положихме всички усилия, за да може решението на съвета за разширяване да има текст, и то почти същия, като за Република Северна Македония и за Албания. Така че искаме всички държави от страните от Западни Балкани, тогава, когато са готови, да станат членове на Европейския съюз. Но за това има условия. Това не се случва с декларации по медиите, с обострене на отношенията към съседите си. То става малко като крадеца казва дръжте крадеца. Ние сме отричали правото на вашата идентичност, а същото време това, което нас не тревожи, е, че се отрича правото на самоопределене на хората с българско самосъзнание там, и те се още са подложени на тежка дискриминация. Дори и на публични заплахи за саморазправа. Това трябва да престане.